Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Doors. Както сте видяли от заглавието, ще играем Doors 2. А, what? Май малко прекалих със сокчето. Та, имаме ни лоши новини. Допреди малко снимахме футболно предизвикателство номер 2 и много тежко ме удари алергията. То си и личи, смисъл, окото ми просто е рип. Така че, за съжаление, най-вероятно днешният стрим ще бъде пропуснат, понеже едвам гледам. А епизода съм сигурен, че ще ви хареса, играта беше брутална, така че ако искате просто втора част, възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Е, сега, какво става? Това с асансьора! Ама ние защо слизаме към ада? Защото нали асансьора се счупим, той се качи върху нас. А, да, май наистина. Мале, какви ли нови чудовища ще има? Оглеждай се, мой. Чакай, мога да се събужда. Добри ден, добри ден. Не си пъхай пръщето между решетката, да не знам разбрано. О, има кръст! Взимам го! Ма аз мога да го взема. Не. А what? Ай, купува се мизерници. Ай, животни. Това е шоп тука. Само да кажа, че това не съм сигурен, но мисля, че не от не от оригиналните създатели на Doors, ами по-скоро е фенмейт, но пича го е направил много интересно, доколкото видях. Стой, не отваряй първата врата, а стой, той се води за стой първа. Трябва да направя едно нещо. Отварям първата... Да, се отвори, супер ти. Може да се блъскаме? Да, това ще чак да кажа. Няма саунд при отваряне на вратите. Това е лабиринт. А, чакай! Мога да се крия в крейтовете! Чакай, къде има крейт? Умирам. Ех, ти от тука. Как умираш? Може би звука е бил от тебе, леле. А чакай, аз в крейта ли съм? Да, в крейта си, само че малко бъгнато. Давай насам! А! Това беше тази усмивка! Не знам, ама май нищо не направи. Не знам, екрана ми обаче стана по-тъмен. А, оправи се. Ай на мен. Давай нагоре. Какво вредят стълбите, няма нищо. Чувам нещо, огън. Да, и аз. Ела да проверим тук. О майко, колко е странна. Да, има пробита бъчва да пие на малко винце. Да, пфф, алкохолик. Кой? Как се отварят тия врати, не мога да разбира. Васе, тоя няма да ме убия никога, върни се. Да, видях. Усетих, че ми се качи на главата. Я пройти. Чакай, виж! Кирка! Майнкрафт! В Doors. Качи се на главата, не искам да видя. Не мога да скоча аз! Не скачай! А как да ти се качи на главата? Поди бъгнал по мен. What? Стой! Не, тук е твърде ниско, ти си много висок. Да, в играта, не в истинския живот. Ай, блокираме ме, животно мръсно! Мамка, ме изпуснахте. Има ли тичане? Няма тичане, добре. Не мърдай! Умирам, черно е всичко! То ме уби. Да, бе. Мъртъв съм. Еми, защото си мърдал, аз ти казах да не мърдаш. Умря ли верно? Закал си и за 3 килан. You must stop moving entirely when the lights turn off. Когато е черно, въобще трябва да не мърдаш. Въобще, ето, значи да. Еми, казах ти. Браво, монстъре! Просто искам да се на лампата. Това не е моя вина, аз не знам. Умря на 6-та стая. Ти тъп ли си, пич? Когато знаеш, ти ще умреш. Кръсификс! Аз ще си го пазя. Ей, така ще си го държа в ръката. Може ли споделиш? Така. 108. Това беше брутално. Много готино изгаснаха лампите. Обаче и много страшничко изглежда. Не мърдай! Май, умрях. Ебавам се, бе! Ама това много гадно тупка. Споко. За какво тупте не говориш, аз чувах само... Аз имам рефлекси за разлика от теб. И рефлекси, аз не знам, аз почвам да мърдам на всякъде като такова. На кой добавен човек рефлексите му е да спре да прави каквото идея. Кво беше това? Нещо тука откърти бъчвите. Вой! Май, оба. Не.
Да, ще го кътнеш, пич. Oh no. Чакай, ние в коя стая бяхме? Не ми казай, че и тука го има това. 109-та. Аз и кръста. Той е моят душевен спътник от сега нататъка. Кръста ще си прави на YouTube канал. Да. Ого, виж това, нещо не се е щупило на тавана, погледни нагоре. Та бе, знам бе, маняк, виждам, не съм слаб. Искам да го видам, но ти не един път не погледна. Като арка е. Не, като арка, щупено е. What? Какви са тия стаи за бога? А сега, какво става? Скри се в съндък! Умря ли? Не, скрит съм. Май. Да, щом ти пише хай, да не чакам. Не знам. Какво се случва? Този е много за... Окей, излизай. Да, бях скрит. Това е малко счупено, че скриването не ни вкарва в съндъка. Но още е в процес на развитие. Последното добавено в играта е някакъв чейс, който е между 170-та и 180-та врата. Има бос файт на врата номер 200. Доста бъгове са били пачнати и така. Но като цяло си нямам идея какво се случва. Така, това го дърпам. Какво отворих? What? А, тази врата! Майко мила! Каква гигантска порта! Харесва ми, че стаите нямат нищо общо с предишните. Да. Надявам се и в... наистина... наистина оригиналната Дорс. Да е така. А тук какво има между другото? Доста празни пространства, които пича явно не е знаел как да запълни. Запазил е оригиналното в играта с този кръст и нали, другите неща. А единственото, което е тъпо, че ти с пари можеш да си купиш перманентен кръст и реално да не можеш да умреш. И реално... И че иска да фармим парички, какво искаш от него? Да, ай тук има някакъв грич. Не блъскам се в невидим колюжън. Да не от земята нещо. Неп. Това пък какво е прича на гробище, човек. What? Добре, определено стаите са доста интересни. Пак идва нещо. Не мога да мръдна! Дръж. Влязох. Добре, как ти върза за втори път? Пресли си шум синия в момента е такъв, какъв ще е следващия. Това е като ръж, само че си ниятски по-бърз. Иначе да, на мене наистина много ми върза, че влязох тук. Добре, че падна, че иначе... О, да не. Чакай, исках да видя с кой бутон се влиза. Би трябвало все пак кръста да може да ме спаси, но аз наистина от тук не мога да мина. Може да скочиш. Няма скок в играта. Просто мини, бутай се и ще... Минах, what? Доста странно. Колко стаи съм минал? Само 15. What? И то нищо особено не се е случило още. Просто стаите са по-големи и те се струват, защото една стая с едно две стаи предишни. Да. За момента само тези двете чудовища сме видяли. Така, а дори не е чудовище, това е затъмнение. Е, но те убива. Ма не е чудовище. Тука се чува нещо. И за земетресение мога да те убия, но то не е чудовище. Шшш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 шšš. Пред мене или диша, какво е, не знам. Не знам, някой каза а. Брат, тъмно е. Кво е това? Това е дупка! Не. Скача в дупката. Охо, паркурна дупка. Да, чакай, че ще умра. What? Това е интересно, това ще е яма. Интересно, ако това е нещо подобно, ама по-трудно в... А! Това се някакво... пръсна! А това е стъкло. Май е безопасно вече. Не знам колко е безопасно. Ама тия звуци определено не ми харесаха, които чух. Търси мръчката. Ето защо е оставало толкова големи пространства явно. Да. Различен спаун на ръчката. Като в другата дор, само че тук мисля, че е една идея малко по-светло. По-добре, че е така всъщност.
Добре. Едва ли ще успея да мина този Дорс от първия път? Ей, са, нямам идея какво се случва, брат! Ааа! Видя ли го? Не, не гледах какво стана. А, на! Оцелях! Обаче това беше... Наистина доста гадно, като демон беше. Просто от друг цвят, ама същото правиш или какво? Ми да, само че минава само напред. О, като сцена, още те гонят вас е. Еволюираната версия на този. Този телефон, като се е. Да, този е ефтината версия от Алиекспреса. Има ли клякане? Не мога да тичам, но съм бавен. Не го гледай. Ама аз не мога да ходя. Той ще ме хване! Бич! Имаш кръсно в ръка, идеи. Защо съм толкова бавен, бе? Василе, от тази страна не мога да се удари, вече да. Мъкни! Оцелях! What? Това беше много бъгнато. Движих се адски бавно и в същото време успях да се измъкна. Майко мила, изтръпнах. Е, защото он си беше по-бавен от теб. 120. Тази стая има чудовище. Ами... има къде да се скриеш, но чак тук, трябва да си бърз. Да, да, чак. Да, видях. Добре. До сега видях 4 различни вида чудовища. Няма клякане, няма спринтиране, няма нищо. Окей. Малко чил, какво е това? Сине. Ето идва чудовище. Монстър, ти ме прокле! Ти ме прокле! Ето бе, скри се. Не, аз го хванах с кръста. О, да. Еми... Радове си, че имаше кръст. Да. Ама не знам дали умря. То беше очевидно, че ще стане. Да, умряло е, разбира се. Не виждаш, че не стане нищо, не се върна. Те са много по-агресивни от другите. Ама се чува саунд! Мога да се чува. Остава за тая врата, за бога! Това е от дупката. Добре, спя саунда. Свети. А, what? Явно не е било дупката. Какво е това? Стъпи върху него. Не ме убивай! Какво си ти? What? Може да ти трябва кръст за това нещо. Не знам. Или тук да е умряло чудовището. Не знам. Трябва да разберем малко повече за тази игра. 125-та врата. Така... тук малко... Нещо става. Охо, бягай. Чакай, чакай. Няма, няма. Просто се щупиха тия пак. Скарах си акъла, брат. Да, ма мога да има чупливо чудовище този път. Къде знаеш? Не знам. Това е, че не знам и колко вида чудовище има. А такъв ли ще бъде босът на 50-та? Изобщо, ако стигна до там. Друг път ще стигнеш със сигурност. Може би втория опит, когато го направим. Добре, че имаше кръст. Ти. Да, нали, ти викаш си отписан. Не, защото съм на море. Няма да съм тук за следващия клип. Морски монстър! Морско конче. Воден монстър. Добре, тук изи, изи. Абе, okay. Ако пичът работи сам върху играта, доста добре се е справил. А, нещо се чу. Има ли ограничение за това да колко време мога да стоиш в кутиите или? Не. Това е нещо, което предполагам ще пачне. Но, честно да ти кажа, е по-хубаво, че реално камерата седи отвън, защото мога да виждам чудовищата. И да не разбереш дали си успял да влезеш в кутията също. А, да. Тъмно. О, има катинарче. Да, но няма ключове. То е така, изкуствено само. 130. Добре, тук е светличко. Предполагам ще оправи кутиите и ще сложи ключове. Ако изобщо да добави, нали, да различни врати. Другото, което се чудя, дали всеки път картата е най-съща. Защото това също не, е трудно за направа. И още едно такова. А, това е дупка. Значи играта е различна. Игра, къде и стаите са различни. Опала. 135-та. Още малко. До и 50-та. Айде, айде. Това не ми харесва. Лошия зъл коридор. Това изглежда много страшно. Някакъв гигантски. Ей, сега вече не знам какво става. Да, какво е това, бе? Какво? Чакай, не. What the hell? А това е ръж. Реално. Не, това е оня, дето гони. Усейн Болт, Магол.
Майко мила! Това е брутално! Това е брутално, но е много късо! Ей, сам умрях! Ей, сам умрях! Вой! Това е брутално, човек! Майко мила! Къде е изхода? Моля ти се, не се чупи! О, пак ще се чупи преди да бъде. Аде. Добре, минах. Окей. Това беше най-бруталният рън. Много по-яко от другото. Човек, има интеракции по време на тичането. Има паркур по време на тичането. Ох, мале. Реално, знаеш ли защо така в кавички забива? Чудовището трябва да стигне до определена степен зад мен и чак тогава мога да премина напред. Защото иначе се... Да. Да го обясня и за хората. Добре, това беше май най-трудната част до момента. Ей, са. Охо. Скрих се. Айде вътре във варела. Ей, гледай го сега какъв е. Фиу! Пича ме заслепява, не боли е срам. Много е бърз тоя. И е много тих между другото. Всъщност ми потекаха очите заради то. Спри! Да. Добре, споко. Отиваме към 139. Айде 150. Нямам търпение. Няма пари. Нещо, което забелязвам. Така че няма да има предмети напред. Нямаш да се купиш по принцип, освен ако не си с Robux, така че... Да, и това е тъй. Тази врата аз запомних, че е тук. 140. Така, тук имаме да дръпнем ръчка. Ох, пак е някъде назад. Измазято. Ето я. Абе, не е зле играта. Не знам от колко време е създадена, но бива си я. Не би трябвало да отмога, щяхме да разберем по... Ами, от няколко месеца е всъщност. Моля. Да, аз случайно я видях от някакъв английски ютубър. Пича беше качил Doors 2 и аз си викам, това е бах ти бруталния кликбейт. И после, нали, прочетох, че реално е направена от фен играта и че наистина е в кавички Doors 2. Стабилно. Може и да умреш вече, преди да чакай. Си 50. Ох, искам кръст! Моля те, игра! Ти си мислиш, че ще получаваш кръст навсякъде ли? Еми не, ама... Искам аз обаче тази кирк да я забия в някое чудовище. Да, това би било яко да го цепя в крака. Чето в крака е направо в главата. 6 чудовища май сме видяли доса. Ама ти оптори... Ти едното го пропусна. Нещо стана! А ти говориш общо колко чудовища е имало или... Какви са видовете? Аз не разбрах въпроса. Общо. Какво беше това? Аааа! Тук вече става страшно. Има... Трябваше май да дръпнеш нещо. Не. Какво става? Ръчка трябва да намеря. Ето я. Харесва ви, че ги няма тия палеца, дете хапат на тъмното. Е, нормално, защото... Ехо? Аз нищо не виждам. Ето, сега вече виждам, добре. Кръст! Трябва да тестваме дали мога да се скрием в един... в една кутия. А, да. Тук нещо би битна, все едно е бомба. О, бос. Шефа е часовник. Уааа, Stranger Things! Вайбс! О, човек, точно Stranger Things вайбс! И точно по този начин спря саунда! Виждаш как става света си, нали? Да, виждам как става. Уааааат! Добре. Много ме кеви комбинацията, която пича е направил. Ей, сега си брал лайката, влизам тука. Кефи ме как буквално го гледаш откъде ще ги дай пак. Аре, някакво разнообразно, ако сме писали. Епилепсия! Чай хапна една черешка! Може ли да го гледаш очите ми? Чакай, ще върта главата. Ужас.
Направете го друг нюанс на синьото. Да ви... А, what? Тук малко изгриза от пола. Преси си, ако погледнеш нагоре, да могат да ти скочи на главата някакво чудовище. А, това ще е got in troll. Или да има поне някакви очи да гледат от тука. Така, 150-та, има ли бос? О, да, това е бос. Това е нива бос, който ще те убие. Оле, гледай го как гледа. Какво си ти, бе, пич? What? Добре, ей сега умрях. Не знам как да го мина това. Ай, Сашко, боса. Ми... Не мога да се добежай от него. Ох! Да, направо ми краща играта! Пича, толкова тежко те обича, ти краща на играта. Аз мисля, че така го е направил, като те убия набрал да ти изключва играта. Тежка смърт беше накрая, но другият път ще се справя по-добре. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!